Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината сега и винаги и во веки веков. Амин. Кръщава се Божията книга в името на Отца. Сега е готова, така И Света Духа.
защото и от едната като косата запомня. Ако ще се успокои майка си, може да се и като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори и им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята, и тъй идете да учете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи. И живо Йордане, крестите се, изволим от Йоанна, нашо крале, спасение Христос, истини Бог наш, молитвами пречисти, пренепорочни светия своя матери, светих учеников, Кирика и Юлит и всех светих, помилуйте, спасет нас, яко благ и челно и